Разговаря с Йордан Йорданов от Силвър Клуб. Очаквате ли тази победа над оптимиста? Не, в интерес на истината мислехме, че без двама от основните футболисти няма да можем днес да вземем трите точки, но лови се представи вратаряне на страхотно ниво и скара доста положение. Ние на контра се вкарахме нашите и се поздравим с успех. Заслужен, според мен. Контратаките ли бяха разковничето? Да, на контратака. Те изтърваха доста, както казах, вратаря не изкара. И то това е футбол, като ни вкараш, ще вкарат. За какво се борите в турнира? Еми, борим се за тройката. Предната година станахме шампиони, така че поне трето място трябва да сме в тройката тази година. Мерси.